В това видео ще покажем новия административен панел, който е на усъвършенствания уебсайт, онлайн магазин за климатици, отоплителна техника и вентилационна техника. Ще покажем в самия административен панел, като се логнем на определен продукт с всички опции, които са в административния панел, има и добавена опция за свързване на продуктите, която дава възможност продукти да бъдат обвързвани логически помежду си. Това могат да бъдат два вида продукти. Не само 200 трифазен таванен климатик. Само сейва ми го, за да покажем. Ето в административния панел, като дадем на редактирай, т.е. на преглед, има вече възможност при поръчка да се добавят допълнително продукти. Системата да подканва потребителя да поръча допълнително продукти на следващите стъпки. Това ще го видите вече при самата реализация, при стартиране на сайта, как има подсказвания, т.е. възможност клиента да добави към даден продукт някакви допълнителни екстри, които да му генерират допълнително цена. Същевременно този модул се нарича модул и за upsell, който дава възможност, ето в този пример, както е направено, да се добави към даден продукт X, може да се добави Y и Z като допълнителни продукти в количката. Също така, модула дава възможност допълнителни продукти да бъдат добавени ето по този начин. И когато ги добавим, при самата поръчка, дори при финала, вече като приключваме самата продажба, ето не пропускайте и тези продукти в количката ми казва, че трябва да ги купя, и при самото закупуване, накрая има добави към, сега може да добавиш и този продукт. Много ефективно увеличава доказано оборотите на много от видовете стоки, които могат да бъдат продавани по този начин. С допълнителни или услуги, които могат да бъдат добавени, или допълнителни, когато човек вече се крехне да пазарува, той отключи кесията да направи поръчката, тогава може да му се продаде и нещо допълнително, което да докара допълнителен приход на фирмата му.